Thank you.
check na ta. Am mă check te, pentru mine, nici nu ești tot mult. Ни за какво. Така и трябва да работя.
свежина. Майте му прави. А, да? Да. И що се спите толкова, Карл? Много важно е, какво пи. Напърви. Не, бе, те някаква вратка има там нещо. Нещо е станало. Никой жив не знае за какво става. Нещо разпъргали го. Ничо не го няма. Да. Нещо е станало Дилонги Мотива. Може да го снимам. Его. Его тая. Thank you.
Thank you.
Thank you.
там чуем двете момчета.
Ale ostatnia samara, ja poprawno tam.
Ha ha ha!